сте? Ми отиваме на работа в момента. Аз съм от Симеоноград. А ти? И аз съм там, да. Добре, за първа година ли сте в Лозенец? Да, за първа. Как ви се струва мястото? И... Лодика е. Добре, да остава. Остава ли ви време от работа за плаж и за забавление? Ето, още сезона мисля, че не е почнал. И мисля, че има време, да. Добре, но все пак, как са плажовете? Видяхте ли ги заведенията? Да, ние работим на плажа. Така ли? Да. Какво работите там? Готвачи сме. Здравейте, момчета! Как е играта? Кой печели? Сега започваме. Сега започвате, дълга игра ли ще? Няма да е дълга, обаче времето ни ликува нас. Ние тук сте пенсионери, стоим и печелим. Как няма да ви ликува? Вие сте си на морето. Ма най-хубаво, що не отидете на плажа да играете, ви се чудя? На плажа ли? Аз живея тук 20 години, на плаж не съм отишъл. Аз съм при него, там живея. На гости на приятел. Да. Картички си играете. Да. Харесва ли ти в Лозенец? Много. Много ми харесва. Какво най-много ти харесва тук? Хубаво е. Плажа, морето. Ми има барчета, разни дискотеки и така нататък. Всичко. За младите хора как е в Лозенец? Знам, че има много заведения, клубове. Ми много е добре, даже смисъл повече млади хора идват тук, защото има много развлечения. Защо избрахте Лозенец за почивка? Просто ни харесва. Идвали сме тук село Велика и плажа просто уютно, приятно, удобно, оживено. Младежите го предпочитат, защото има и много заведения, но явно общото се съчетават нещата. Вие казвате, че има място и за спокойствие. Да, има и място за спокойствие, има и място за веселба, има място за всичко. Много е хубаво, много е приятно. И... По ваше наблюдение, така, плажовете, как са тук? На плаж не съм ходил от 30 години, не мога да ви кажа. Всички, които живеете на морето, не ходите на плаж. Това е много странно, но пък вие наистина си работите. Ходим, защото ни липсва, зато и. Ако ни липсва, ще да ходим. What do you think about Bulgaria and Лозенец? Лозенец е супер for us, because we are family and here is not... Noisy? Yes, noisy and disco and bars. It's nice. It's nice for a little child? Yes, for children. На почивка си в Лозенец? Не, на работа съм. На работа какво работиш? Барманче. Как е ситуацията това лято на Лозенец? Ми качили е слабичко, още е слабо, още няма работа. Добре, а защо точно Лозенец? По принцип за първа година ли си тук, разкажи? За първа година и работата им беше сигурна, за това дойдох. Какво най-много ти хареса в Лозенец? Ми плажовете не само там, чистичко е, не е като Бургас, примерно, не стъпиш някъде мазут. Кофти работа. Добре, а след като си барман, заведенията и нощния живот тук, доколкото знам, има така култови заведения. Има мацки, няма сега. Няма мацки? Няма. Ми ще ги чакаме. Ще ги чакаме. Чухме хубави неща за Лозенец и решихме да го посетим. Какво чухте, че е спокойно място или напротив? За млади семейства, пенсионери също. За спокойни хора. Аз се разхождам с вас, но ви желая приятна почивка, да си изкарате много хубаво. Туристите са тук заради морето и плажа. А той е дълъг и широк и по нищо не отстъпва на тези в Слънчев бряг и Златни пясъци. Много от вас биха ми завидели. Обикалям из красивите южни плажове по нашето Черноморие и се забавлявам максимално. Сега съм на централния плажа в Лозенец. Той е дълга пясъчна ивица с разположени на нея чадъри, шезлонги, заведения за хранене и летни барове. Тук може да се запишете в сърф училището и така да овладеете вълните с сърф или кайт. Точно като туристите, които виждате зад мен. Ето на това му казвам аз хубава почивка. Ето ви още няколко възможности за разнообразяване на вашата почивка в Лозенец. Плаване с яхта в открито море, езда на кон, приключенски велосипеди в Странджа планина или резерват Рокотамо. Наблизо са и две реки, Велека и Дяволската, които са предпочитано място от запалените риболовци. С две думи, когато сте тук, няма да скучаете.
Тарфа е малка плажна ивица, която се намира в другия край на селото. От двете страни плажът е обграден от скали, които са го превърнали в залив. Водата е бистра и спокойна. Тук ще намерите чадъри, шезлонги и водни колела. На плажа има и страхотно заведение, в което може да хапнете или да изпиете студен летен. Комбинацията от екстремни преживявания и штуркопон, Лозенец е предпочитано място от младите. Което обаче не означава, че и по-олегналите няма да намерят търсеното спокойствие тук. От мен на здраве! Предаване. В миналия брой видяхме заедно Приморско, а днес дойдохме още по-на юг в Китен и Лозенец. Мога да ви посъветвам само да не се чудите много, а да стягате куфарите и да идвате на морето. Който от трите курорта да изберете, със сигурност няма да съжалявате. Аз оставам тук за още няколко дни. От мен чао и до следващата неделя, когато може би отново ще ви водя на море. Пишете ми и на познатият адрес www.btvnt.bg. Чао! Моряците се връщат от бурното море и песента се носи по черното море.